Здравейте! В този урок ще ви покажа как аз успях най-после да имам Microsoft Office 2007 напълно безплатно и вече напълно работещ, защото до сега съм го сваляла може би десетици пъти и постоянно ми искаше някакъв сериен номер и постоянно. Така, сега ще ви покажа откъде може да го свалите. Линка, от който ще свалите крака на Microsoft Windows 2007, ще го поставя долу под самото видео, просто с двойните стрелкички, като кликнете ще го видите. Ето го уебсайта uploading.com, така продължава нататък. Вие само трябва да кликнете на него, след което отивате малко по-надолу и ще видите един като тези две като километражни иконки. Кликате на Free Download, след което ще ви накара да чакате около една минута, за да свалите това нещо. Да, ето тук отгоре го пише в този случай, понякога го пише тук отдолу. Ето Your downloading will be ready in 38 seconds. Изчаквате известно време, след което ще ви се появи един бутон File Download. Свалете файла. След което ще ви свалите една zip папка, в която ще имате ето тези два файла readme и mco.dl. За тези, които разбират английски, могат да прочитат текста и в този текст се описва как всичко това да се направи, този крак да проработи. След като сте инсталирали вече Windows 2007 и в моя случай аз пробвах да не го изтривам, а директно да въведа промените. И се получи за мое щастие. Значи дори почти да не ви работи вече Microsoft Office, не Windows, обърках се. Ако дори не работи, не се притеснявайте. Преди това, най-важно, преди да отворите Microsoft Office, примерно Word, преди да го отворите, виждате, че има един файл .dll. Този файл ще трябва да го вмъкнем в нашия компютър. Така, трябва да отидете в мой компютър, след това отивате в цел устройството си. След като отидете в цел устройство, отивате на Program Files, там където се намират всички ваши програми. След това отивате на Common Files, след което ще имате една друга папка, на която пише Microsoft Share. Кликвате на тази папка и последната дестинация е Office 12. Папка Office 12. Кликате два пъти и сте вече там. След като сте вече там, този файл DLL го прехвърляте директно където иде някъде в това пространство. След което ще ви се появи един прозорец, в който ще ви пита какво искате да направите, да заместите този файл или да не го преместите изобщо. Вие трябва да изберете премести и замести. Кликате и окей. Аз няма да го правя това, защото вече съм го направила. След това всичко е готово. След това отваряте Windows Office, след което ще ви тъй като не ви е активиран, в моя случай е активиран, когато не ви е активиран, вие много добре знаете, че се появи един прозорец, на който ви кара да въведете серийния номер. Обаче, след като все още не ви работи Word, примерно в този случай, и постоянно ви излиза този прозорец, моля въведете ключа. Така, в нашия случай трябва да кликнете на второто нещо, на втория избор. I want to activate this software by telephone. Искате да активирате софтуера си чрез телефона, по телефона. След което кликате Next и ще ви се отвори един друг прозорец. Така. След което ще ви се отвори един нов прозорец и ето така изглежда новия прозорец. Тук на първото нещо трябва да изберете държавата. Изберете някаква държава, дори България да е. След което тук на номер 3 трябва да введете едни номера. Номерата ще са, ето ги, 6 нули.
за по-лесно. Ctrl-C и ги поставяте тук. Ctrl-V, Ctrl-V, Ctrl-V. Кликате 6 нули тук, 6 нули тук, 6 нули в C-то, в D-то 6 нули, на E 6 нули, на F 6 нули и на G 6 нули. След което кликате Next и ще ви излезне едно хапи съобщение, че всичко е поминало добре и вече вашият Word работи перфектно и отлично. И не само Word, въобще целият Microsoft Office 2007. Както при мен в момента работи, а не работеше вече от един месец. Ами това е видеото, надявам се на всички вас да ви е помогнало. Ако нещо, пишете ми и ще се опитам да ви отговарям. До скоро и успех!